Това е 10-годишната Хю. Днес тя е едно щастливо и здраво домашно куче. Само преди няколко месеца обаче ветеринари предрекли, че бездомната тогава Хю няма да оцелее. Причината – тежък удар от кола. Имаше сигнал, отидохме веднага, беше много късно вечерта. Заведохме го в клиника, направиха му операция и си го запазихме. Днес Хю, Мия и стопанката им Марион участваха в благотворително бягане за животните. Те спечелиха състезанието в името на своята кауза, а именно да се помогне на повече животни като Хю. Истината е, че спасените кучета, те са изключително благодарни на хората, които ги взимат, които им обръщат внимание. Това бягане е едно от тези събития, които освен че така са здравословни, освен че се вписват идеално в нашето ежедневие, може да напомни именно за няколко основни проблема с животните. Състезателите трябваше да преминат 5 км трасе за най-бързо време. В бягането се включиха над 150 души, заедно със своите четириноги приятели. Сред тях кучета, котки, хамстери и дори порове. Доведахме ги, за да може и те да се съпричастни с каузата. Самите те също са осиновени, така че... Да. Това го взехме от улицата. Бяха 3 котенца и ние спасихме едното. Това е Бейли, Голден Ретривър и е моето куче. Тя е уморена, защото все пак изтича този маратон, 5-километровия. Без почивка за нея и е трудно. Бела и това е майката, Шугър. Като котенца са много сладки, много нежнички, много милички. Организацията беше много добра и си дадох максимален зор, просто защото това е и моята кауза от 5-6 години. Аз също прибирам постоянно животно вкъщи. В момента вкъщи има 5 котки и едно куче. Състезанието се провежда за втора поредна година на 4 октомври. Организаторите се надяват то да стане традиция, а желаещите да подкрепят каузата им да се увеличават.